Имате ли една минута да се помолите за децата си? Ако е така, вземете този момент и когато приключите, направете тази молитва подарък за тях. Изпратете го като акт на любов, вяра и грижа, за да усетят дори отдалеч силата на вашето сърце, което се застъпва за тях. Нека се помолим: Боже мой, давам децата си в Твоите ръце, като се доверявам напълно на Твоята любов и защита. Прегърни ги с божественото си присъствие. Дръж ги близо до себе си, когато аз не мога да бъда близо до тях, и изпълни сърцата им с мир и сигурност. Обгради ги със светлината си и разсей, Татко, всяка тъмнина, която се опитва да се приближи до тях. Защити ги, Исусе, от всички злини, както видими, така и невидими, и направлявай стъпките им по пътя, който си подготвил за тях. Нека усетят силата на ръката Ти, която да ги води във всяко решение и ги подкрепи във всяко предизвикателство. Дай им мъдрост да правят избори, които зачитат Твоята воля, и силата да устояват на негативните влияния, и смелост да останат непоколебими във вярата си. Изпълни сърцата им с доброта, състрадание и надежда, за да могат да бъдат инструменти на божествената Ти любов в света.